И здравейте хора, аз съм Божи и в днешното видео ще говорим за къстъм клавиатури, както може да видите в момента и ще гледате как сглобявам моята първа къстъм клавиатура. Това ми е първата къстъм клавиатура, със сигурност не трябва да ви лъжа, че току-що виждам къстъм клавиатури, не напротив. Именно и заради това най-накрая си реших, че и аз ще дам малко повече пари за клавиатура, защото искам да ви кажа, че е страшно заребяващо, хора, наистина не може да ми повярвате, аз съм я сънувала тази клавиатура. В крайна сметка я купих, тя дойде и сега искам да ви разкажа малко повече за нея, докато и именно гледате как я сглобявам. Това е така известната GMK 87, което реално е bare bones kit за сглобяване на клавиатура. Тоест идва при вас клавиатурата без никакви свичове и без никакви кейкапове. Което в нашия случай означаваше, че аз също трябва да си избера и свичове за тази клавиатура, тъй като така иначе бях решила, че ще давам едни пари, реших да си взема нещо доста адекватно, поне в там, докъдето прочетох и успях да намеря. И си взех Accu V3 Pro Cream Blue. Като не забравяйте да останете до края на видеото, защото ще има саунд тест на цялата клавиатура. И любимата ми част от всяко видео за клавиатура. Другото, което смятам да правим от тук нататък, е малко повече контент за къстъм клавиатурите, защото наистина това е адски тема, по която в момента съм супер заребена и наистина ми се говори по нея. Това, което трябва да очаквате в следващото клипче, е взела съм едни свичове, които са на някаква безизвестна китайска марка и които ще отваряме и лубрикираме по-отделно всеки един, за да видим какви са разликите, нали, когато го направиш това и когато просто фабрично във фабриката някой там е хвърлил нещо или не знам. Всъщност аз нямам представа как фабрично се лубрикират свичове, но мисля и да не разбирам. Но ние ще го правим точно така, както и си моя реда. В крайна сметка това, което съм избрала като кейкапове, са едни много сладурски кейкапчета, които ще видите след малко в завършения модел на видеото, защото докато го снимах това, не можах да се справя с самото инсталиране на кейкаповете просто така. Наистина не знаех кое къде да сложа, беше ми много трудно, имах нужда от някакъв референс и затова просто спрях телефона да снима и започнах да проверявам как да стане. Искам да ви кажа, че за мен най-логичното нещо, което един човек може да направи, е да си вземе къстъм клавиатура, зарежете всички геймърски глупости и така нататък. Специално тази, която е тук, идва с специален ноб, с който може да сменяте звука. Също така идва и с екранче, което поддържа всякакви видове гифчета, които след малко ще видите, аз съм сложила едно сърчице, но вие може да сложите, ако искате, крокодил там да ви изкача или каквото и да е друго. Самата клавиатура е страшно препоръчвана, като може би такъв entry бюджетен вариант. Аз ще се постарая да ви оставя линкове от AliExpress, защото всичко, което виждате на екрана си в момента е купено от AliExpress. Там ще можете да ги видите, да им видите цените, да ги разгледате, но имайте предвид, следващата седмица най-вероятно ще правим ново клипче, в което ще си говорим за лубрикиране на клавиатури, като цяло за това какво трябва да гледате, когато избирате една къстъм клавиатура. Наистина, хора, това е много интересен свят и аз нямам търпение да бъда част от него и съответно да ви взема и вас с мен. Така че, ако това клипче ви е било интересно, изгледайте го до край. Господа, не можах да ви заснима цялостно поставянето на капачките, защото просто не знаех коя къде да сложа, но това е завършеният резултат. И сега е време да чуете саунд теста.
И като за финал на клипчето искам да ви кажа, че долу в описанието ще може да откриете всички линкове за всички продукти, които са използвани в този клип и също така линк към моят личен сайт, където предлагам различни услуги на територията на град София, или по имейл, или по Viber, или където ви е удобно. Там ще може да намерите всичко, с което се занимавам извън нормалната ми работа и което реално бих си мечтала някога да ми бъде постоянна работа. Ако случайно имате нужда от различна информация по тези въпроси, сайтът е долу и много бих се радвала, ако го погледнете. Чао, чао и до нови срещи!